това упражнение ще се научим как се добавя материал в библиотеката с материали. Стартираме програмата ACAD-Draw, избираме менюто Библиотеки, избираме библиотека Материали. От библиотека Материали можем да изберем от категориите, които съществуват тук. В случая нашето упражнение ще го направим с категорията плоскости. Добавянето на материал се извършва, като се избере бутонът Добави. След което ще попълним необходимата информация за този материал. Име на материала. Избираме вид на материала. Избираме вид покритие. Избираме страни на материала. Избираме повърхност на материала. Код на материала. Производител. Цена на метър квадратен. Покупно и допълнителна информация, ако е необходимо. Поставяме отметката фладер, ако има фладер. Цвят, ако е различен от името. Размери на плочата. И последното, което остава да направим, е да изберем цвета на повърхността. Като чукнем в полето цвят на повърхност, имаме възможност да изберем цвета. Избирането на цвета става като се отиде в директорията C, там където е записана програмата ACAD-Draw, и се избере папката Цветове. Ако решите вие да добавите ваши цветове, те трябва да бъдат поставени в директорията Цветове, независимо по какъв начин, за да може програмата да ги използва коректно. В случая аз ще избера плоскости, директорията Eger и ще избера съответния цвят. Така всички стойности за този материал са попълнени, след което аз или мога да отменя операцията, или да запиша новия материал в моята библиотека. След като бъде записан, той лесно може да бъде намерен с всички стойности, които сме въвели. След въвеждането на новия материал, чрез избиране на бутона Изход, напускаме диалоговия прозорец.